Ден 14 от априлското им предизвикателство да ви говоря на български за важни за мен теми всеки денче ден до 30 април. Днес ви подарявам гледката на готините ми валета за малко безплатен допамин и се надявам вчера да сме направили правилния избор на изборите. Но истинските избори не са само в урните. Те са най-често в живота. Като напуснах UK, осъзнах нещо неудобно. Бях станала работата си. Не просто работех, това бях аз. Ако утре махнеш титлата си, кой остава? Това го виждам постоянно сред амбициозни, способни хора, които са се изгубили в ролите си. Особено сред невроразнообразните хора границата много често просто изчезва. И тогава промяната никак не е лесна и много често е свързана с голям риск, който често избягваме. Затова изборите имат значение. Не само когато има избори, а и когато решаваш дали да останеш или да избереш себе си. А вие какъв избор направихте днес?